Така, човеко, ти ще бъдеш победен. Ще бъдеш много добре победен. От мен. Дяден мак. Добре, може и аз да бъда победен. Не можеш. Защо? Мразя го. И аз. Мразя го. Защото че обочите. Локин. Локин. Уй, между знаеш какво разбрах? Помниш ли бяхме взели в TikTok от SMP каза тъхъм? Той кракнато. Може? Нека сега бързо просто да победя. И изобщо иска... Така, какво направя? Да си взем килове? Кило. Тук помня как победих Били, брат. Борото беше построил цяла стена. Цяла стена на базата му, брат. Първо от Бона, после апгрейда на Endstorm. Това малко не кефи. Много не ме кефи. Ще да кажа много ма кефи, ма умря. Много не ме кефи. Харесва ми, че е зеленичко. Имаш един гай, ама брат с някаква умряла трева в болната зелен. От брат. Айде уси. Ладно. Край това беше гърнемо леглото. Или му кама лази нещо от легло, аз чем за неговото. Или пък брото, или пък просто се убие брат, че го направи с маунта. Не се победам. Не! Ебас. Не! Защо? Защо? Не! Защо? Защо? Аз съм Мехмет, ти гей или геймър си? мъквай! Аз да не съм като тебе, брат, да излизам с момчета. Аз си, да, такъв си. Да, такъв си. Това беше да... Чакай, искам да пробя една игра. Проработи, бе. Да, бил да се стичи, бе. Не искам да си пробвам билдовските. Това ли съм друго да се променя? Даже не направих нищо. Не, Борото победи, не, Борото побеждава, не. На Борото му липсва един фарбол. На Борото му липсва всичко. Брат, един фарбол, какво ползваш TNT? Не мога, изхабих си го да те застрелям с него. It's not that hard to live, bro. No! No! Сега ще ли готвим да имаш си? Може да го направя. Защото е да стана да гледаш как е стана. Какво ще бъде? Аз те познавам, аз тук съм про на Фарбол Файт, брат. Който си каламирам винаги точно преди леглото. Big Bro. Това не знам как го направих. Не. Сега, брат, почвам в YouTube озвучени видеа, брат. Между едното, но как озвучени видеа ще слагам музика? Кажи ми това, брат, просто е така седи в бакграунда или да си мълча? Защо фарбола не ме изстреля, брат? Защо? Да си ми казва някакво, че не съм. Той е... Аз ще го изгорежа. Не!
ми. What the fuck, защо? Избухна толкова много. Добре, кажи ми, как можеш да ме убиеш, но не можеш да ми вземеш леглото? Не е толкова трудно, просто е парбол, брат. Просто логика. Почваш да гледаш много парбол видеа, брат. Брат. И накрая научаваш, брат, как да парболваш. Аз това го научи така рано. Знаеш, ще го убия с ръка, убий го с ръка. Не знам дали някой знае колко съм добър. Ще го убия с ръка, убий го с ръка. Давай, защото... Давай, си после биш. Глише ми на куче, знаеш. О, не. Научиш ти типа. Карай, бъдище си побихте с ръка, брат. Представи се толкова си излече този бой с ръка, брат. Единствено, който съм можел да убия с ръка е моят добър приятел Били. Да. Като говоря на моят лък. Ма Били сигурно... Защо фарболбите не фарболват? Защото ти не фарболваш. Верно фарболвате. Нали? Ще ги съдят. Ще ме убиват. Аз тук се излагам. Аре, мами, бе, брат. Cheater X5 срещу Cheater X6. Той използва моя стар профил. Ладно ми бе стар профил, брат. Аз ползвам истинския ми профил. Аз си рак моя стар. Окей. Значи аз знам една тактика за убиене на красчета. Краси, ела ме убиеш. Краси не може да ме убиеш. Видя ли ето тактиката? Лонде, аджи суоде. Не знам кой е ползвам, кой е английски. Или уменията ти на Майнкрафт. Или твоето пене, брат. Ако не друго, поне мога играеш Майнкрафт и да караш това. Вчера изкървих капа. Да, брат, много кола е някакъв попук. Искате ли снимка? Продавам го 200 евро е ваш. Това сте сегате за отдуване на красите. Ето виж, стратегията цялата. Чакай, стана грешка. Не ме интересува. Добре, знам ли си, Брат, спри да пееш. Чисти де. Един фарбол, пай тук продължава по-дълго, колко трябва продължи. Вече 8 минути. Доста тази си давам. Брат, както трябва правя по 20 000 клика на ден, става много английска, брат, че това казва, че се е препоръчителното гледа го някакъв на YouTube видео с 100 гледания. Аз тук правя по 20 000 клика на ден. Те опизи ли си смотане? Ако са тъпли се или са тъп. Убиеш Cheater X5. Така! Това не значи, че го изреждам видеото, просто ще го обработя. Просто ще го обработя. Например, няма да го обработя. Ами, едно от най-добрите ми видеа, брат, когато съм брал около 8 гледания или нещо такова, брат, ми отне около половин час. Докато едно видео, брат, дето съм брал около 2 гледания, ми отне само около 10 минутки, брат. Сложиш му някаква рам за музичка, колкото да тръгне да. А нали? Тук няма да слагаш музика. Не знам, ще видя. Имам видео, което е буквално играя сумо докато не умра. И аз умирам на втория матч. Това видеото е 30 колко секунди. Не, 20 колко секунди. О, почти то цели. Оригиналното беше 30 колко секунди, ама изгледах някакви части. Дето мираш. Не, буквално брах на втория матч и ти мога да го видиш. Ама с ръка! Не стана.
kurde. Nie! Fuck! Nie możecie na Osiem. Прекалено się zjamy. Nagrałeś się. Ci. Знаешь, ти просто решил съм да те вълнувам. Точно така. Много яко ти гледам екрана. Не. И аз твоя. Не, брат, ние забрахме да пишем домашна, брат. След И след като победим. След като аз победим. След Буквално лего ти е разкрито, не знам да не знаеш. О, фък. Ти чак, сега ли го виждаш? Да. Това го видях там да победим. О, фък. Знаеш, поимам ти чуба легото, брат. Не се получи. Не, тактиката, защо това не работи, защото ченчето се слага и тръгва да ходи някъде. Но не трябва да ходи до никъде. Той трябва да си на едно блокче и да не мърда, не да е на блокче и половина. Не е постоянно на две блокчета. Какво как малко. Аре, давай, аре, ламе. Нямам право. Не! Да! Чакай, изгаси ми телевизор! Чакай, виж. Вижте ми всичко. Бива си може че си най-тъпя. Не, как ми изстреля? Але мислиш? Не, бро, ти защити цялото на гол. Не. Не мога да го позволя. Това отивам. Ще бъде по-лесно, колкото си мисля. Но не ме интересува. Не, това мога да го използвам. Дай пак. Ченджи. Не!